Още малко е до мене, ме мая. Ай, мам. Ето поети. Аз ще му заболяш. Аз не съм мръзнал само да имам толкова много. Викаш ще едно да забравиш да караш колело, мен. Какво става? Съм... Антони, къде бяга? Ай, не ма тук, бял. Да, това се жу. Няма. Защо ще поставя? Ето, добре си го пане. Много. Накарай ме сега, ти да помодея. Ароматни! О! Дали бъркал си такова? Не, ти си ги напиши сламки. Къде е там? Ама там на бара, че го остави. Майче, е там на клетките. Мариан. Моля. Мамце му. На половината се отказа, май. Тях е на колю. Говорите беше много пустаща ръката от това, ако не знаеш. Той не знае, защо А те казва, има ароматни. да, Няма това, да. Карен.